Здравейте всички! Аз съм Антуанета и добре дошли в моя канал Успех с Антуанета. Първо искам да ви се извиня за това, че няколко седмици не сме слагали видеа. Мога да ви кажа, че много бяха тъжни моменти, продължават да са тъжни моментите за мен и моето семейство. Аз загубих моята майчица, един от най-важните хора в моя живот. Един от най-важните хора в моя живот. Мога да ви кажа, че на никой не го пожелавам. Много е тъжно, много е трудно. Но в нейно име продължавам, защото тя много се радваше, че помагам на българи. Гордееше се, че работя с българи, защото наистина тя много обичаше България. И затова ние продължаваме с моята поредица от видеа, споделяне на моите няколко сметки, които имам, няколко акаунта тук с вас в този YouTube канал. Това е и Торо. И ето мога да ви покажа как изглеждат моите инвестиции. Ето, започваме от... да го подредиме. Значи, Nordstrom. Купила съм си ги на 13, сега са 31. Чудесна възвръщаемост. AMG. Тук съм си ги закупила на 109, но имам в Interactive Broker сметката си. Съм си ги закупила 2017 накрая. Там съм ги закупила на 14 паунда. Вие може да си направите едни изчисления на каква възвръщаемост имам там. А AMG съм я препоръчвала няколко пъти. Даже дори бях упрекната. Ама как така? Ама не е казано, че те не, няма значение. AMG, това са неща, чипове, които наистина много компании имат нужда от тях. И ето виждате, с невероятни резултати през третата половинка, третия квартал. Това е на Q3. Earnings репортите са невероятни. Ариста съм ви я препоръчвала няколко пъти. Погледнете каква възвръщаемост има. Sirius, XM Holdings. Много литъл, но много малко, но все пак. Activision Blizzard. Виждате, че съм на загуба, но отново не се притеснявам. Nokia се е покачила. Nintendo имаме малък спад, но не бих си добавила Nintendo, защото все пак няколко пъти вече коментираме. Fiverr е една компания, в която аз вярвам. Fiverr и Upwork. Upwork са по-достъпните. Мисля, че наистина се заслужава в една от двете компании, пък може и в двете. Особено сега в Fiverr, както имаме спад, можете да се добавите. Аз мисля, че това е бъдещето, по който по този начин ще се работи занапред. Онлайн и различните страни могат да се... ние използваме хора и в Филипините, и в Нигерия, и в Нигерия, в Китай, в различни страни, в Индия. Така че наистина може да се... това е невероятна платформа за намиране на работа. TradeDesk, маркетинг платформа, ето виждате от 27 тук, те направиха едно сплитване през лятото. Ето новата от 27 на 75, ADT от 6 на 8, ADA, това знаете е криптокърънсито, от 1 на 2, което е супер, Berkshire Hathaway, това е единственото, което имам тук, но аз не вярвам на eToro, купила съм си малко, просто в бързината, защото нямах парички в Coinbase, наистина, не бих разчитала на eToro за платформа за крипто, затова си имам отделна платформа с Coinbase, която ще я споделя с вас. Ето ви Berkshire Hathaway. PayPal бих си добавила още. Въпреки, че аз съм я закупила на по-висока цена, бих си добавила. Аз съм дългосрочен инвеститор, не съм трейдър. Много пъти ви повтарям и ви го казвам, който има време, има правила, може да бъде трейдър. Аз нямам това време, за да бъда трейдър и нямам тази психика. Нямам намерение да имам главоболия всеки ден, защото познавам трейдъри. Наистина не е здравословно дори да бъдете трейдъри.
CrowdStrike, много пъти съм ги препоръчвал, невероятна възвръщаемост, ето вижте и на Autodesk, също в другите сметки съм си ги закупила на 220, така че вижте каква възвръщаемост. Имам Coinbase, за който ви говоря, това е най-добрата платформа за закупване на криптокаренси, най-сигурната платформа, ще я споделя след малко след вас. JG имам, ето, много малка разлика. Имаше доста голяма, хубава разлика, но вие знаете какво се случи с всички китайски акции и с Alibaba, и с JD, но аз не се притеснявам. Малки са ми инвестициите и искам да ви кажа, че в крайна сметка, когато инвестираме, има и проценти несигурност, защото ето, аз вярвам в Китай, една наистина много мощна държава, една от най-мощните вече, мога да кажа, но все пак нямаме вяра на правителството и за това съм спряла инвестициите в китайските. Най-лошата ми инвестиция, мога да кажа, ми е Иханг. Много прибързано инвестирах през януари, за което съжалявам. Нямам, но когато е нова компания, аз никога не инвестирам в големи количества, не повече от 2-3 хиляди паунда, така че това ми са загуба, нали, все още не е загуба, защото не съм продала, но 70% е надолу. Невероятна стратегия имат, но същевременно не направих много подробно разучаване и анализиране на тази компания и наистина съм решила да внимавам с китайските компании. Intuit, ето вижте, Starbucks, от миналото лято си добавям, те са и дивидендна компания, спаднаха малко през този квотър, през тези 2-3 месечи и мога да ви кажа, че въпреки всичко бих се добавила, ако паднат, нали, под 100. Google съм си ги закупила на 2900 са вече. Знаете, че паднаха до 2600. Надявам се, че някой от вас си е купил. Наистина, бях упреквана миналата година в един от първите си видеа, че защо препоръчвам Google и известните Microsoft, Apple, Amazon. Защото това са едни компании с огромно бъдеще, винаги имат на къде да растат. И ние трябва да ги имаме като основа на нашите портфолия. Значи може да имаш сигурни компании, хубави компании и спекулативни компании. Говоря с сигурни, това са наистина петте големи компании, въпреки че Facebook падна доста, но ако падне и по 300, бих си добавила още от Facebook. Имам така доста големи инвестиции в другите си. Аз съм си ги закупила на 150 паунда, на 150 долара, на 180 долара. Ето, виждате, тук съм си ги закупила и на, и с... къде беше Facebook? Някъде изчезна, но както и де. Така, ето ви Google, NIO, почти вече ми... се оправя на това, което съм си го закупила. Pinterest падна, но Pinterest е една наистина навлизаща, много навлизаща маркетинг компания и аз също вярвам и в тази платформа. Това е една платформа, знаете, социална в социалните медии. Tesla, какво да кажа? Който ме е послушал да си добави Тесла, когато беше паднала до 500, знаете, през март-април, сега е 1170 днес. Аз, какво да ви кажа? Значи, когато съм си ги закупила през 2017 декември, падаше, беше паднала, аз си ги закупих на 150, беше паднала до 200, беше паднала до 80. Не се притеснявах. 50% след няколко месеца. Забравях. Дори не си гледах портфолията. Но ето, от 4000 в едната си сметка, от 4000 инвестиция в Тесла, в момент са 95 000. Тоест, след 3 години търпение и не бих ги продала. Ако ме запитате, ми зададете въпроса, а то не би ли си продала Тесла, трябва да ми трябват много парите, за да ги продам. Инвестирала съм дългосрочно, имам си планове, защо инвестирам. Всеки трябва да има някакви цели. В момента не ми трябват парите, но
ако се окажа в някаква трудна ситуация, бих продала няколко акции, за да мога да си, нали, да си, ако имам нужда от парички. Но в момента не бих. Ето ви Zoom. Тук съм добавила малко, когато са били по-нависоко. Сега, нали, са били на 449, сега са 282. Но аз имам в другите си сметки закупени Zoom на $150 и сега са 282, почти 100%. Така че в другите ми портфолио са много добре, но вие виждате, че ако разделите 29 629 в момента, т.е. аз съм инвестирала 20 000, имам профит 9 000, като разделите, излиза 30% възвръщаемост за година и половина, което е невероятно. В коя банка би ми дала тези лихви? Нито една, нали така? Ето Амазон, на колко съм си ги купила, вижте в момента колко е. Ако паднат на Амазон, следете ги, ако паднат по 3000, добавете си малко. Etsy, съм много хепи, аз предпочитам Etsy, ние имаме шоп в Etsy, но не и в Амазон вече. Значи Etsy съм много по-лоялна, много по-скромна, но много добра компания. Zynga бих си добавила, защото е паднала, но аз вярвам на Zynga и бих си добавила още. Shopify са ми любимите. Преди години аз съм ви споменавала, преди няколко години си ги бях купила на 100 паунда, на 100 долара, след което те стигнаха до 300-400 и аз си продадах, оставих си мъничко и си продадах повечето, но съжалявам и започнах наново. Но ето, купила съм си за 1170 и ето виждате, в момента имам 1467. Facebook, ето го Facebook, той се появи. Dropbox, Nvidia, просто не искам и да коментирам. Nvidia е една компания, която се доказа и без нея не могат много компании да работят. И мога да ви кажа, че Nvidia, ето вижте, тя дори се сплитна и отново как се покачва с невероятни резултати. Salesforce абсолютно по същия начин. Виждате какво се случва с Salesforce. И така, нека да отидем забързо в трейдинг акаунт. Трейдинг акаунта ми е с доста дивидендни акции. AT&T е дивидендна акция. Да, имам 24%. Не се представят много добре с техните репорти, но са добра дивидендна компания. Ето ви General Electric. Те са ми подарени. Johnson & Johnson. Отново дивидендна компания. JP Morgan Chase. McDonald's. Microsoft. Tapestry са дивидендна компания. Тук имам Walt Disney дивидендна. Ето ви Zoom с 50% тук възвръщаемост. Walt Disney 46%. Tropenian 17%. Tattoo Chef, вярвам в тази компания. Казвам ви, огромно бъдеще имат. По-различни са продуктите от Beyond Meat. Дори те се представят, Tattoo Chef, много по-добре от Beyond Meat. Beyond Meat напоследък се малко така се поизложиха и се оправдават с пандемията, но все пък мисля, че вече всички ресторанти са отворени и те трябва да се замислят да си оправят наистина финансите. Netflix се представя чудесно, Microsoft няма какво да ги коментирам, знаете, силна компания. Ето ви портфолиото ми в FreeTrade, отново може да изчислите колко процента, 5000 разделете на 16. Тук, ето виждате, имам 91% възвръщаемост на Zoom, Nvidia, Qualcomm, Abvi, това са ми отново дивидендни компании, 3M дивидендна компания. В момента бих си добавила в Match и Twilio, паднаха мъничко и да ви кажа честно, това са невероятни компании, Twilio ги използвам от 10 години и съм много доволна, както HubSpot ги използвам. Ето ви Microsoft, тук също имам Zynga, Fubo, Citigroup и така нататък, Activity. Ето ви всички дивиденти, които получавам. Тук може да ги видите. Така, другото, което иска да ви покажа е Coinbase. Имам само Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash и Litecoin. Другите всичките са ми подарък от безплатните видеа, които съм гледала и съм научавала информация за криптото. Ето тук отдолу се появяват безплатно, безплатни видеица и те ви подаряват различни криптокаренсис. Така, ако някой иска да си отвори, това е най-сигурната платформа в
Coinbase за криптокаренси. Линкът е отдолу под всяко едно видео. Както в Interactive Brokers ми задавате въпроса как да си купите от спекулативните компании, които съм ви препоръчвала. Да, най-добре е в тях, в Interactive Brokers. Аз имам сметка от 4 години там и се представям невероятно. Те са много лесни за използване. Също така имат и Customer Service, който е много добър. И така, аз мисля, че това беше за днес, но показах ви действителност как изглежда. Това са ми малките портфолио, големите ми пенсионния фонд, както инвестиционната ми ISA и Interactive Broker. Това са ми отделни други сметки, които аз инвестирам, но ги споделям с моята група, Facebook група. Заповядайте в нея, ако искате да имате супорт, ако искате да имате подкрепа, когато сте начинаещи, защото наистина е хубаво да знаете, че и да сте търпеливи. Говорим за дългосрочно инвестиране. Много е важно поне първите няколко години да бъдете с някой, който да ви подкрепя. Тези, които се закупят за един месец, за една година, subscriptions, те получават всичките ми курсове по същия начин и един час с мен разговор, както и имате да ми, могат да ми пишат и споделят съобщения във Facebook. Другите, тези, които закупат 6-месечен subscription, имат достъп 15 минути до мен и само до 2 курса, но все пак в групата споделям кога и какво купувам. Този месец не съм купувала, защото ви казах, че имах много тъжни моменти, но се замислям, защото трябва да продължавам напред. Захванала съм се да помагам на българи и трябва да ви доказвам, че инвестирането е дългосрочно и наистина може да постигнете една финансова независимост, ако знаете как да го правите. И така, благодаря ви, че бяхте с мен. Върнете се, погледайте ми другите видеа, в които ви споделя моите портфолио и направете разликата как растат те всеки месец. Не съм добавила този месец през октомври, затова сега ноември ще започна отново да добавям в различните си портфолио. И така, аз ви благодаря, че бяхте с мен. Надявам се, че ви е било, че ви е харесало видеото. Надявам се, че не ви звуча много тъжна. Простете ми, ако ви звуча така, не с страст, както в други видеа. Ще отнеме време да си възвърна силите, но ви благодаря, че сте с мен. Благодаря ви за прекрасните имейли, за подкрепата, която получавам. И от тук нататък ви обещавам, че отново сме на линия. И благодаря за всичко. Живи и здрави, много успех в инвестирането и в живота. До скоро!